Здравейте, аз съм Ендърменчо и това е Explore, който трябваше да е като Minecraft Pocket Edition, но не е. Няма босове. Гадост. Това е моя скин. Едва ли някой го интересува, но го показва. Ще се запътим натам. Но първо ще убием тази кокошка. Упс. Стрент? Нямам стрент. Защо я убих с два удара? Само един Господ знае. Ако звукът е много силен, съжалявам. Все още не мога да работя като хората с програмите. Но за другия път ще съм подготвен. Пишете ми въпроси в коментарите, ако някой гледа това. Следващия епизод може да бъде въпроси и отговори. Така може да го кръстя. И въпроси и отговори ще бъде: вие задавате въпроси, аз ги вадя. И започваме. Упс. Първо да събереме дърво. Извинявайте, ако се чуват странични шумове, но аз съм на телефона. Все пак. Ще се кача да обера и това горе. И ако чувате говори, да знаете, че това са брат ми, майка ми, бабе, дядо, тате и всички роднини, защото аз съм на 10, трети клас. Не знам, за някои хора може да е странно. Ако някой гледа в Vlogger BG, аз съм му съученик. Вярвате или не, така е. Не дейте ругаете за той. Той. Това ли си зачул газ? А само да кажа, че тук е много невъзможно да откриете диаманти, емералди и тем подобни. Доста е невъзможно да се открият тази игра. Мисля, че толкова дърво ще ми стигна, но не, ще бъде добре. Ако чувате да казвам на някой да млъкне, не говоря на вас. Ще спра да говоря. Това ще бъде малко, но после ще стане по-интересно. Да пишете ми дали искате да снимам с или без лискан. И само звука и на играта и гласа ми са... А ако гласа ми е много тънък, извинявайте, но просто микрофона на телефона ми не струва. Чувствате, че някой ме дебне отзад. Пишете на какви игри искате да снимам. Разбира се, аз ще гледам в Google Play, ще тегля, защото имам мегабайти, разбира се. Този епизод мисля да се заселя в някоя къща. Ето тази или тази.
Ще бъде хубаво. Ако си намеря къща, да си сложа един чест. И тъй. Както се прави. Та, тук крафтирането е доста по-различно. Та, ако искате да снимам на моднати поредици за компютър, казвайте някоя програма, с която изобщо да снимам на компютър. Защото аз имам защото на него имам една игра само, че но тази игра е Minecraft, която игра е обичана от доста хора. Але има си хора. На земята има всякакви хора. Тай, ще трябва да говоря, защото и на мен ми пресъх в устата. Сухоста. О, това е. Това са против зомби. Антизомби. Ако някой не знае. Аз ще ви кажа за играта, безплатна е. Попита! Та, събирам ги за по-натам, ако ми трябва за нещо. Ще ги събира в камера по-после. Когато спре епизода, сега мисля да ще заставя там. Хубава ли е кучката? No. Ами това хубаво ли? Аз търся библиотеки между другото. Идеално. О, не. Не. Мъжо битът саут. Не знам. Куки. Какабинс ми трябват. Ек, шугар и милк ми трябват. Да си направя на торта. Та сега ще си направя чест. Пуп. Два честа, ако обичаш. Оп. Та мисля да ги скрия някъде. Така. Оп. Кирка. Свързан ли си, бе? Оп. Готово. Та, сега ще видите за какво ще използвам кирката. И какво общо сега в момента имат общо кирката и честа. Та, ето го общо. Опа. Извинявайте, пуснах на пауза. И извинявайте, ако топчето за снимането се вижда. Но аз не съм професионал просто. Не съм професионал. Това всичко от клипа.